Здравейте! В този видеоурок ще ви запозная с минало просто време в английски език. Но първо нека се представя накратко. Казвам се Цветан Андреев и преподавам английски език вече повече от 10 години. Онлайн за ученици и възрастни от София, страната и чужбина, а също и присъствено в моя кабинет в Пловдив. В описанието към видеото ще намерите линкови към моя уебсайт, безплатна Facebook група, Facebook страница и Facebook профил, където можете да получите повече информация за уроците по английски, които преподавам. Ако се нуждаете от помощ, за да подобрите своя английски, можете да се свържете с мен на телефона, изписан на екрана, или като ми напишете съобщение във Facebook, Messenger, Viber или в формата за контакт в моя уебсайт. А сега нека да започнем нашия урок за минало просто време. Past Simple Tense. И така, какво ще научите в този видеоурок? Първо, как да образувате минало просто време, като ще ви дам и някои упражнения. Второ, кога да използвате минало просто време. Трето, някои често използвани неправилни глаголи. А накрая на видеото ще ви дам и отговори на упражненията в урока. Как да образуваме минало просто време? Past Simple Tense. Тук ще разгледаме четирите основни форми: положителна, отрицателна, въпросителна и въпросителна отрицателна форма. Нека започнем с положителната форма на минало просто време или на английски Past Simple Tense. В английския език, в зависимост от това как образуват минало просто време, глаголите се делят на правилни и неправилни. При правилните глаголи, на английски език те се наричат regular verbs, има правило. Те образуват минало просто време с окончанието ed, докато при неправилните глаголи, на английски те се наричат irregular verbs, няма правило и всеки един неправилен глагол има собствена форма за минало просто време, която трябва да се научи наизуст. Във всяка граматика, а също и в интернет, можете да намерите таблици с неправилните глаголи в английския, а формите на минало време на някои често срещани неправилни глаголи ще ви дам в края на това видео. И така, нека да погледнем и примерите, които съм написал. Така, най-общо казано, subject плюс regular verb плюс ed, т.е. подлог плюс правилен глагол плюс окончанието ed, or the past tense of irregular verbs, или миналото време, формата за минало време на неправилните глаголи. Като пример съм дал един правилен и един неправилен глагол. И сега ще ви ги прочета и ще ви ги приведа. I started, аз започнах, you started, ти започна, he started, той започна, she started, тя започна, it started, то започна, we started, ние започнахме, you started, вие започнахте, they started, те започнаха. Неправилният глагол е глагола go, в минало време той става went. Отивам, отидох. I went, аз отидох. You went, ти отиде. He went, той отиде. She went, тя отиде. It went, то отиде. We went, ние отидохме. You went, вие отидохте. They went, те отидоха. И като примери, examples. He started school at the age of 6. Той започна училище на 6 годишна възраст. They went to London last year. Те отидоха до Лондон миналата година. Нека разгледаме накратко някои особености в правописа на правилните глаголи с положителна форма в минало просто време. При повечето глаголи добавяме окончание ed. Например, work, worked, finish, finished, start, started. При глаголи, които завършват на i, добавяме само de. Например, arrive, arrived, live, lived, decide, decided. При глаголи, които завършват на гласна плюс y, също добавяме ed, както при stay, stayed, play, played. При глаголи, които завършват на съгласна плюс y се променя и става I, след което добавяме окончанието ed. Например, try, tried, study, studied, marry, married. При глаголи, които завършват на кратка гласна плюс съгласна, удвояваме съгласната и добавяме ed. Например, stop, stopped, rob, robbed. Ето едно упражнение.
Направете положителни изречения в минало просто време, като изберете подходящия глагол. Добре е да спрете видеото на пауза, за да можете да напишете целите изречения. А в края на видеоурока можете да проверите своите отговори. Отрицателната форма на минало просто време образуваме последния начин. Subject по-дълг плюс did not, което често се съкращава на didn't, плюс infinitive, т.е. основната форма на глагола. При отрицателната форма няма значение кой глагол е правилен, кой е неправилен. След спомагателния глагол did not или didn't използваме основната форма на глагола. Например, I didn't start, аз не започнах. You didn't start, ти не започна. He didn't start, той не започна. She didn't start, тя не започна. It didn't start, то не започна. We didn't start, ние не започнахме. You didn't start, вие не започнахте. They didn't start, те не започнаха. По същия начин се спряга и глагола go, въпреки че е неправилен. I didn't go, аз не отидах. You didn't go, ти не отиде и така нататък. Като примерни отрицателни изречения съм дал същите, само че в отрицателна форма. He didn't start school at the age of 6. Той не започна училище на 6 годишна възраст. They didn't go to London last year. Те не отидоха в Лондон миналата година. В това упражнение направете отрицателни изречения в минало просто време, като изберете подходящия глагол. Можете да спрете видеото на пауза, за да препишете целите изречения и да направите упражнението. Проверете своите отговори в края на видеоурока. Въпросителната форма на минало просто време се образува последния начин. Did плюс subject плюс infinitive. Тоест, спомагателният глагол did плюс по-дълга, т.е. извършителя на действието, плюс основната форма на глагола. Например, did I go, отидох ли аз? Did you go, отиде ли ти? Did he go, отиде ли той? Did she go, отиде ли тя? Did it go, отиде ли то? Did we go, отидохме ли ние? Did you go, отидохте ли вие? Did they go, отидоха ли те? При въпросително-отрицателната форма на минало просто време добавяме отрицателната частица not. И пълната форма става did плюс subject плюс not плюс infinitive, т.е. спомагателният глагол did плюс по-дълга, извършителя на действието, плюс not плюс основната форма на глагола. Например, did I not go, не отидох ли аз? Did you not go, не отиде ли ти? Did he not go, не отиде ли той? Did she not go, не отиде ли тя? Did it not go, не отиде ли то? Did we not go, не отидохме ли ние? Did you not go, не отидохте ли вие? Did they not go, не отидоха ли те? При съкратената въпросително-отрицателна форма на минало просто време използваме didn't. И словоредът е следният. Didn't плюс subject плюс infinitive, т.е. didn't плюс по-дълг, извършител на действието, плюс основната форма на глагола. Например, didn't I go, не отидох ли аз? Didn't you go, не отиде ли ти? Didn't he go, не отиде ли той? Didn't she go, не отиде ли тя? Didn't it go, не отиде ли то? Didn't we go, не отидохме ли ние? Didn't you go, не отидохте ли вие? Didn't they go, не отидоха ли те? И така, нека обобщим. Как да задаваме и отговаряме на въпроси в минало просто време? Какъв е правилният словоред? На първо място може да има, а може и да няма въпросителна дума. На второ място е спомагателният глагол, в случая did или didn't, плюс по-дълга, т.е. извършителя на действието, плюс инфинитива, т.е. основната форма на глагола, и след тях всичко останало. Например, where did you go? Къде отиде? I went to London. Отидох в Лондон. What did you do there? Какво прави там? I worked as a taxi driver. Работех като таксиметров шофьор. Did you like your job? Харесва ли ти твоята работа?
Yes, I did. Да. Това е краткият отговор. Пълният отговор е I liked it very much. Хареса ми много. Did you work hard in England? Работи ли здраво в Англия? Yes, I did. Да. No, I didn't. Не. Това са кратките положителен и отрицателен отговор. I worked very hard. Работих много здраво. Това е пълният отговор. Did the builders finish the house? Завършиха ли строителите къщата? Yes, they did. Да. No, they didn't. Не. Кратък положителен и отрицателен отговор. They didn't finish the house. Те не завършиха къщата. Това е пълният отговор. Внимание! Когато подлогът съвпада с въпросителната дума, тогава не използваме спомагателен глагол, а основният глагол в минало време. Например, What happened yesterday? Какво се случи вчера? Who watched the match on TV last Sunday? Кой гледа матча по телевизията миналата неделя? Who cooked the dinner last night? Кой изготвя вечерята с нощи? Which football team won the championship last year? Кой футболен отбор спечели шампионата миналата година? А сега в това упражнение трябва да направите въпроси в минало просто време с дадените глаголи. Виждате ги изписани на екрана. Проверете своите отговори в края на видеоурока. Сега можете да спрете видеото на пауза, за да направите упражнението. Важно е да се знае обаче, че глаголите be, съм и can, мога, не използват спомагателен глагол в минало просто време. Ето как се спряга глаголът be, съм, в минало просто време. I was, аз бях. He was, той беше. She was, тя беше. It was, то беше. We were, ние бяхме. You were, ти беше. Вие бяхте. You означава и ти, и вие. They were, те бяха. I wasn't, аз не бях. He wasn't, той не беше. It wasn't, то не беше. We weren't, ние не бяхме. You weren't, ти не беше. Вие не бяхте. They weren't, те не бяха. Was I, бях ли аз? Was he, беше ли той? Was she, беше ли тя? Was it, беше ли то? Отрицателните въпроси с wasn't I, не бях ли аз? Wasn't he, не беше ли той? И така нататък. Were we, бяхме ли ние? Were you, беше ли ти? Бяхте ли вие? Were they, бяха ли те? Отрицателните въпроси с weren't. Weren't we, не бяхме ли ние? Weren't you, не беше ли ти? Не бяхте ли вие? Weren't they, не бяха ли те? Тоест, wasn't е съкратено от was not. Weren't е съкръщение от were not. Ето и някои примерни изречения с глагола съм в минало просто време. He was a history teacher in Bulgaria before he came to the UK. Той беше учител по история в България, преди да дойде в Обединеното кралство. We were very happy when we were children. Бяхме много щастливи, когато бяхме деца. Why weren't you at work yesterday? Защо не беше на работа вчера? Because I wasn't well. Защото не бях добре. I had to go to the doctor and stay at home. Трябваше да отида на лекар и да остана в къщи. Ето изпрежението на глагола can, мога, в минало просто време. В положителна форма, във всички лица, can става could. В отрицателна форма, във всички лица, can't става couldn't, а въпросите се образуват с помощта на тъй наречената инверсия, т.е. промяна на мястото на глагола could. Той отива пред личното местоимение или пред подълга, след което е подълга, извършител на действието и след това е основният глагол, смисловия глагол. Например, I could read
Аз можех да чета. You could read. Ти можеше да четеш. He could read. Той можеше да чете. И така нататък. Отрицателна форма. I couldn't read. Аз не можех да чета. You couldn't read. Ти не можеше да четеш. He couldn't read. Той не можеше да чете. И така нататък. Въпросите. Could I read? Можех ли аз да чета? Could you read? Можеш ли да четеш? Could he read? Можеше ли той да чете? И така нататък. Ето и някои примерни изречения. I could read and write before I was 6 years old. Можех да чета и да пиша преди да стана на 6 години. She couldn't speak English fluently, but she smiled a lot and used her body language so well that all the men in the village liked her. Тя не можеше да говори английски гладко, но тя се усмихваше много и използваше езика на тялото си толкова добре, че всички мъже в селото я харесваха. However, their wives couldn't stand her because they weren't as pretty as her. Обаче, техните съпруги не можеха да я понасят, тъй като те не бяха толкова красиви, колкото нея. Кога да използваме минало просто време? Past Simple Tense. Първо, за завършени минали действия в определено време в миналото. Второ, за минали навици или обичайни действия, които са се случвали многократно в миналото. Трето, за поредица от последователни действия в миналото. Сега ще разгледаме всички тези случаи с примери. Ето и някои примери за първата употреба на минало просто време, за завършени минали действия в определено време в миналото. Our grandparents arrived yesterday morning. Нашите баба и дядо пристигнаха вчера сутрин. Last summer we stayed in a nice hotel in Oxford. Миналото лято ние отседнахме в хубав хотел в Оксфорд. The baby slept for 9 hours last night. Бебето спа 9 часа снощи. He worked on his grandfather's farm 3 years ago. Той работеше във фермата на дядо си преди 3 години. Минало просто време се използва също за минали навици или обичайни действия, които са се случвали многократно в миналото. Например, she smoked a lot before she got pregnant. Тя пушеше много преди тя да забременее. Every Sunday the whole family went to church. Всяка неделя цялото семейство отиваше на църква. After that they met their friends and together they walked along the river and in the forest near the village. След това те се срещаха с техните приятели и заедно те се разхождаха покрай реката и в гората близо до селото. Минало просто време се използва също и за поредица от последователни действия в миналото. Например, The strange young woman unlocked the door, entered the room and turned on the light. Непознатата млада жена отключи вратата, влезе в стаята и светна лампата. Then she had dinner and went to bed. След това тя вечеря и си легна. The next morning she got up very early, took a shower and left the house. Следващата сутрин тя стана много рано, взе си душ и напусна къщата. Ето някои думи и изрази, които често използваме в минало просто време, като те са дадени с определени примери. Yesterday, yesterday morning, the day before yesterday, in 1970, in June 1984, on the 16th of May 1996, at 8:30, after that, last night, last Monday, last week, last weekend, last month, last year, 15 minutes ago, 2 hours ago, 5 days ago, 3 weeks ago, 6 months ago, 10 years ago. А сега ще ви дам формите за минало просто време на някои често използвани неправилни глаголи, подредени по азбучен ред. Be, was, were, become, became, break, broke, bring, brought, buy, bought,
build, built, choose, chose, come, came, cost, cost, can, could, cut, cut, do, did. Drive, drove, drink, drank, eat, ate, fall, fell, feel, felt, find, found, fly, flew, forget, forgot, get, got, give, gave, go, went, have, had, hear, heard, know, knew. Leave, left, lose, lost, make, made, meet, met, pay, paid, put, put, read, read, ring, rang, say, said, see, saw, sell, sold, sit, sat, sleep, slept, speak, spoke. Stand, stood, take, took, tell, told, think, thought, win, won, write, wrote. А сега можете да проверите своите отговори на упражненията от видеоурока. За ваше улеснение ще ги прочета и ще ги преведа на български език. Ето и отговорите на упражнение 1. Направете положителни изречения в минало просто време, като изберете подходящия глагол. Yesterday, my friends and I went to the mountains. Вчера, моите приятели и аз отидохме на планина. We worked very hard last week. Ние работихме много упорито миналата седмица. My parents stayed in a lovely hotel last summer. Моите родители отседнаха в прекрасен хотел миналото лято. Their children finished school 2 years ago. Техните деца завършиха училище преди 2 години. Our friends lived in a big house in the country before they moved to London. Нашите приятели живееха в голяма къща в провинцията, преди те да се преместят в Лондон. Отговори на упражнение 2. Направете отрицателни изречения в минало просто време, като изберете подходящия глагол. Lucy didn't marry her boyfriend because she didn't love him very much. Люси не се ожени за нейния приятел, защото тя не го обичаше много. Our friends didn't buy a cottage in the country as it cost a lot of money. Нашите приятели не си купиха вила в провинцията, тъй като тя струваше много пари. She didn't clean the house because she didn't have any time. Тя не почисти къщата, защото тя нямаше никакво време. The students didn't study hard at school, so they didn't learn to speak English very well. Учениците не учиха упорито в училище, така че те не се научиха да говорят английски много добре. Отговори на упражнение 3. Направете въпросителни изречения в минало просто време с дадените глаголи. Did you go out with Jane last weekend? Ти излезе ли с Джейн миналия уикенд? Did John see her at the Christmas party last Friday? Джон видя ли е на коледното парти миналия петък? Why didn't you call me yesterday? Защо не ми се обади вчера? What did you do on your last holiday? Какво прави през последната си почивка? Where did they work in 2020? Те къде работиха през 2020? When did your children finish school? Кога твоите деца завършиха училище? Ако този видеоурок ви е бил полезен, можете да му дадете един лайк и да се абонирате за YouTube канала ми, за да получавате известия за мои нови видеоуроци и тестове в бъдеще. Безплатно е. Гледайте също и другите ми видеа. В описанието към видеото ще намерите линкови към моята Facebook страница и профил, безплатна Facebook група и уебсайт, където можете да получите повече информация за уроците по английски, които преподавам онлайн или в моя кабинет. Ако се нуждаете от индивидуални онлайн или присъствени уроци, можете да се свържете с мен на телефон 0878 49 59 89.